Няма, аз в снимка не мога ги хвана, защото остава размазано. Това е телефон все пак. То не, че клипчето ще е с голямо качество, но пак ще се... Ти пак търсиш нещо да ядеш. Той само търси по Ти си път. много красив, бе. Абе, вие сте много красиви, бе. Абе, много сте красиви, бе. Юки! Юки, ела. Много лила е. Ела. Как се нацапа точно на окото. Ще я измиеш. Ей! Хърси ти на нея нещо... Голям красавец. Ела тук. Алекс! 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 Как сега, че аз ги бъркам? Това беше Алекс. Е, той е с ниската опашка е Хърс. Клекналия. Това е Хърс. Да. Това е Алекс. Сега не мога да ви видя аз вас. Не мога да ви видя. Той е от дисплазията така клекнал си е и не може да си завие опашка. Ох, мале, пак как пищи. Това моето куче. Да, мамо, да. Моето. Няма, мамо, защо ми се караш? Нали знаеш, че тебе те обича най-много? На Алекс му стана, виж, за 2-3 седмици носа му стана кафяв. А при наша не, аз мисля, че наша ще стане. Ми не се знае. На Хърс също взе да изсветлява, той има много черен, обаче не така като на Алекс. Ай! Сядаш ли? Хърси, седни! Седни! Знае! Седни, Фърс. Браво! Да, искаме лапа. Хърси, седни! Дай лапа. Браво. Дай другата сега. Дай другата. Седни долу. Другата! Седни долу. Хърси, седни! Седни. Айде седни. Седни. Седни долу. Седни долу. Хърси, седни, бе! Аз стоя на едно място, дигам шишето. 2-3 пъти седни и сяда. Седни долу. Седни, не ми се така. Седни. Няма награда. Няма. Айде седни долу. Седни долу. Айде да си играем малко. Алекс, ела. Алекс, айде. Лайка. Браво. Айде. Юки. Айде. Айде. Юки. Айде, Юки. Ела. Виж какво е. Бързо. Тук. Ела, това е също. Ела. Тук. Няма да ми обърнеш внимание с това, а? Това даже може да прекръщам Алекс. Това е най-доброто куче. Кой идва на шишето? Много сте хитри. Не ми обръщате внимание. Като дойде късни